Здравейте, приятели! Вие отново сте с най-красивото нещо, което би могло да ви се случи тази седмица. Днес датата е 24 март и официално е най-скучния ден някога. Честито на жените в Уганда, които честват празника си с остатъците от обяда на ООН, но това е света, който сме си избрали. Рожденици са Грубаря и Борис Дали, а за двубой между двамата бихме дали поне 10 лева. Преди 100 години в Ню Йорк е завършено строителството на метрото, но не чуваме никой да се хвали с това. Рожден ден има и Хари Худини, който българските политици могат да отпразнуват, като просто изчезнат. Говорейки за безполови ретарди с мания за величие и еректилна дисфункция, утре е деня за размисъл в нашата майковина. Напомняме ви повече да размишлявате, отколкото да се занимавате с глупости и без значение дали гласувате или не, да не разчитате на друг да ви оправи живота. Да се стремите към личностно самоусъвършенстване, да бъдете добри към околните и да ви пука за правилните неща, защото само тогава бихме могли да генерираме качествен човешки материал и въобще някакво гражданско общество. След този безплатен съвет се връщаме на 24 март, първия ден, в който е пролет, а това е най-добрия сезон за правене на безопасен секс и тройно салто с винт. Днес е и деня на независимостта в Киргизстан, така че е крайно време да се превърнете в силна и независима жена. Приятели, пожелаваме ви да не бъдете на кафево и да влезете в главата на българския електорат, като гледате поне 45 епизода от турски сериал, прочетете вестник, който струва 60 стотинки, изтъркате билетче за националната лотария и помислите отново над невероятно трудната задача на колко е равно 2 плюс 2. Въпреки отчаянието и неизбежната депресия, която ще изпитате, не забравяйте великите слова на физкултурника, професор по епистемология на либерализма и медалист в дисциплината хвърляне на слънчев диск Кайло Рен. Колкото повече, толкова по-малко!